От днескашна дата стартира с изключително така сериозни темпове. Ще стартира проектирането, говоря вече само в технически проект, защото в момента имаме идеен проект за автомагистралата до Бяла, т.е. от Русе до Бяло и обхода на Бяла. Това са два от трите бъдещи лота за магистралата. Имайте предвид, че тази магистрала е част от най-важния транспортен коридор, който е със значение не само за България, а е със значение за цяла Европа. Това е коридора Север-Юг. Амбицията, разбира се, е такава, че ние няма да спрем до тук с планирането. Аз съм го изразявал вече пред вас становището, че максимално бързо ще възложиме проектиране на целият транспортен коридор до КПП Маказа.